Топ 3 факта за Форд. Форд е основана през 1903 година от Хенри Форд и става пионер в масовото производство чрез конвейерната линия. Това е революция, която прави автомобилите достъпни за милиони хора. През 1956 година Форд става публична компания, а акциите й започват да се търгуват на Ню-Йоркската фондова борса под тикера F. Това я прави една от най-разпознаваемите автомобилни компании сред инвеститорите. През 2021 година Форд обяви, че инвестира над $22 милиарда в електромобили и батерии. Тази новина предизвика истински бум на пазара и акциите изскочиха с над 140% за по-малко от година. Това е едно от най-силните представяния сред автомобилните компании. Повече информация за търговия с CFD върху Форд можеш да намериш в линка под видеото.